Какво ще правим днес? Не знам, мисля. Защото съм малко гладна. Ами да, чуй, една приятелка ми даде една рецепта. Искаш ли да готвиме? Ама така ли? Да, аз ще бъркам, ти ще сипваш съставки. Ама, чуй, ходи вземи съставките. Аз ще хода, не съставките, ходи вземи тенджер. Аз ще хода да купа малко съставки. Добре, айде към магазина. Айде, бабо, Любке! Ти си бабо, Любке! Айде да танцувате! Добре! Как си напазарувах? Сложи съставките тук. Тенджерката. Чакай да извадим баркалната. Така. Извади всичко от джобовете, че го напъха там. Тебе аз поправих. И другия ли? Аз не съм ненормална. Какво? Така. Сигурно ли? Сега. Какво сме купили? Съчми. Ма чакай, бе! Ма ти прочети рецептата. Плюнка от такова. Мечка. Лешници. Ма за ядене. Накълцани гривни за комари за през лятото. Ето, погледнете. Истински са. Не изкуствени. Пастелът. Да, пастел. Сърце на дракон. И една тук лампа ли, не знам. Листовка. Да, вече не знаем за вкус. Така. Започвам така. Започнете да бъркате празната купа. И смесете едно по едно всички съставки, като започнете от съчмите. Така. Съпете 15 съчми. Ние сипахме 10. Май. Да е всичкото. Да. Чакай. Да. Сега? Пастела. Да. Сега колко лешника? Жълъда. Всички. Колко ли сто? Една имаме само. Сърце. Чакай сега и плюмката. Направо хвърля и цялата места. Така. Дали ще стане вкусно? Чакай малко пари. Да, за вкус да е богато. Ето. Не са изкуствените. Аз тук ми върнаха ресто. Колко? 2 лева. Аз ще ги взема обаче, защото... Те си познаха вкус. Да. А вода дали ще ни трябва? Да. Бе, чакай, бе, я парфюм по-вкусно. Да, вкусотика, ала не насипи няколко вида. Точно така. Но малко да си пръсна в очите. Че вони на зрителите. Вижте. Аз забравих да ти кажа. Сега сме поканени да ходим на парти с нас. Така ще сготвим и го носим той на парти. Да, и това ни е пунш или какво е това? Там ме пратиха поканата, ще има и опа Gangnam Style. Я да сложим един диск. Да е по-вкусно пак. Да сложи малко още и такива съчми. Да, за пищаки. Ето,
Плюнките вече са готови. Сърцето пусна целият си вкус. Виж го, какво е грозно вече. Всичко, всичко даде. И листовката всичко предаде. Сега започваме да бъркаме. Колко време? Трябва да се бърка 10 часа. Не, 10 минути. Добре. На миксерчето. Да, чакай. Чакай, аз да си взема да стане па за 5 минути. Ще е вкусно. Айде, готов. Айде. Нищо малко да се изцапаш. Не, изцапа ми многото, аз се изцапаш. Айде да ходим, да тръгваме за пар. Вкусно ли? Я да Знаеш го ли питам. къде ще майша в съседните на таста имат същата къща като моята. Малко по-тъпа им е. Айде да тръг. Случва. Айде. Виж каква вкусотия има носина. Къде ми е? Виж, ето виж. Виж и ти, операторе. Айде. Ма чакай да се смеси още вкус. Ама те, що си тръгнаха от партито? Ма те от красота не разбират ли? Не казват, майче. Да, разбирам, ама за моята кръв. Бе, я не ни говори глупости. Ай да потанцуваме. Ай. Сега ще пусна светлините ми. И ще пиеме. Да. И ядеме, не знам. Да. Сега как се танцува? Лампи! Тук много ми харесва тази лампа. Музика!